Здравейте на всички, които гледате този клип. В този епизод ще ви покажа урок как да играете, да си направите по-скоро хамач сервер. И да, първо отивате в интернет, в вашия браузър, по-скоро. Добре, ще изчакам малко да ми зареди. И трябва... Извинявам се, че не съм качвал от много време. Но просто нямах никаква възможност да снимам. Или пък изобщо да кача клип. И като ми зареди, ще се... И тук сме. След като сте влезнали, пишете logmain hamachi. И давате надолу и натискате на хамачи-изтегляне. Отваряте го. И после, ето това изглежда, натискате изтегляне, после отново и то ще ви се изтегли. Ето това стелпа там е много лесно. После отваряте logmain hamachi. Натискате, нали, вие трябва да се регистрирате, там трябва да си напишете имейла и не трябва да пишете паролата на имейла. После натискате Create a New Network. Сори ако тихо се чувам, но... И тук си измисляте име. Да кажем, моето ще е... Правя го така, защото ще има име YouTube. Това го знам. Право съм. Ето. И сега давате това хамаче на приятеля си и му казвате каква е паролата. Забравих да кажа, че паролата трябва да е от 1 до 3, 1, 2, 3 трябва да е паролата. После си пускате Майнкрафт. Когато се логна, ще се върна. И след като си пуснете Майнкрафт, натискате на Create New World. Пускате го. New World. Както го кръстите, както искате. Ще го кръстя YouTube урок. Пишете си тук Seed. И влизате в World. Сега, докато ще ми изреди. Добре, ще се върна като ми зареди.